Днес ще видите няколко ремонта в едно, а именно как оправихме счупания гръб на този iPhone и едновременно с това сменихме и старата му батерия. Ето го под лазера, който цели да отслаби лепилото, което държи гърба на място. И ето тук виждате малката разлика, която има в цвета, т.е. там където лазерът вече е минал. Ето как сваляме старото стъкло, след като вече няма какво да го държи чак толкова, почистваме всичко и ето това е гърбът. Сега тестваме стъклото, да, всичко приляга, значи можем да го залепим и ето виждате, тук слагаме лепилото точно както е фабрично поставено преди. Слагаме, разбира се, и тези стеги, които да държат всичко на място следващите няколко часа, докато всичко залепне. Веднага, щом това е готово, ще сменим и батерията на телефона, а ето го вече и след смяната, където калибрираме новата оригинална батерия с 100% battery health. Ето виждате, телефона си я разпознава. И ето вече в менюто излизат 100%, както каза в нея, и това е готов телефон. Ако и ви имате нужда от такъв ремонт, заповядайте Zero по всяко време.